Здравейте, приятели! Аз съм Фараона. Днеска с вас ще реагираме на новият Hicksuite, новият Lucky Crate, новият Premium Crate и още много неща, апгрейдващи си оръжия. По-точно аз ще реагирам, вие ще гледате, нали, този клип и ще видите новите неща. Надявам се да ви харесва тая поредица, защото предният клип за новия Royal Pass, пети сезон, който е сега, получи много добро гледане и лайкове, за което ужасно много ви благодаря. Ако желаете да пуснем Royal Pass 6 сезон, имам предвид следващия, който ще дойде след един месец, отнете лайкчето, 100 лайка на този клип и го качваме до края на тази седмица. Нека да започнем с новият Hicksuite. Нещо свързано с Game of Thrones ли ще бъде, нямам си на идея, но е брутален. Ле-ле-ле-ле, ето го е тук, в средата. И това предполагам са сетовете около този Hicksuite, дето излизат 5-6 митика, ще бъдат те, по-точно. Ле-ле, много як. Цветовете са брутални. Не знам как мислите вие, но точно тук спирайте клипчето и коментирайте как мислите вие по въпроса. Вау. Ето го Mythic Set. Ето го как ще изглежда сета и около него Mythic Set-овете, които ще имаме шанс да ги вземем. Но искам да ви кажа, че аз го гледах този Hicksuite. По-напред в клипчето няма да се показват как ще изглежда на първо ниво, второ ниво, четвърто, така, пето, шесто, седмо. По-напред, като има по-голяма яснота, ще ви пусна клип, но за сега мисля, че това е предостатъчно. Е така, напред в клипчето ще разберете какво се показва, какво не. Ето я кутията за Hicksuite-а. Да намаля малко музиката само. Този Arctic Crawler сет ми изглежда като някакъв гуард пазител. Иначе е много як, но много широк сет. Аз не харесвам толкова широки. Просто ордер. Мисля, че този сет е хубав вече. Сега ще разберем. Оу! Много е як. Много е як. PUBG все повече хубави неща вкарва, само пари да имаш, но стример като мен няма пари. Не мога да ги изкараме, не мога да направим нищо, приятели. Само ще се радваме така на клипчетата, които гледаме и ако са падни от някой бот, да го вземем. Тогава. Значи е много хубав. И този ми харесва. Това ми прилича на меча Godzilla сета, дето е много широк такъв, но това е по-тънкия му вариант. Я да им Драконик Паладин сет. Паладин, ей. Хубав сет. Много пари ще изисква. Пак някъде към 50 000 юсита ще излезе, за да направиш четвърто ниво, сигурно за това сет. Или трето ниво, не се знае. Сигурно за да го обгрееш до четвърто, както казах, 50 000, 60 000 юсита. Много пари са това. Frost Grace Crowbar. Това е хубав. И раницата е много яка. Е, второ ниво не е толкова. Първо, я да видим. А, това е второ ниво, чакайте. Второ ниво е долу-горе хубаво. Трето е вече мега яко, но първо ниво няма кефе изобщо. Орнамента... Елен... Става. Парашута, да. Парашута е хубав, но мисля, че е най-грозният парашут от Hicksuite-ите, които са излезе до сега. Няма нищо интересно в този парашут. Ice drink. Става. Бапт. Е, това е хубав вече. За Victory. Е, изкарва му каската. После. Е, това ли беше?
Е, аз си мислех, че нещо се радва Ала Пала. Той само прави ледена каска и това е. Мисля, че така ще изглежда, като влизаш на лоби на пето ниво сета. Но както виждате, както клипа е на бета версия и сета не се вижда толкова хубаво. Но от видеото, което се пусна в началото, си имате яснота как ще изглежда хиксуита. Ето как ще изглежда в момента. Вие не го виждате, но ще се обърна по този начин. Ето как ще изглежда в... Така смятам, нали, kill message-а, но надявам се да го направят по-хубав, защото тук бета версия не се вижда хубаво. Айде да го пуснем отново. Не е толкова хубав, но мисля, че ще го направят по-добре. Иначе хиксуита е на макс ниво, така ще изглежда и е брутален. Някакви емоджита, алабала. Когато имаме по-голяма яснота за целия хиксуит, приятели, аз ще ви го кача. Бъдете сигурни в това. Някакви глупави емоджита. Това сега какво ще е? Second Premium Create. Аха! Следващият Premium Create как ще изглежда? Или това вече го има, не съм сигурен. Но най-вероятно... Не, то... Тази премиум кутия няма все още. Много гаден сет, бе! Кво е това? Много е грозно. За премиум кутия изобщо не се заслужава. Нещо свързано с Коледата да го правят, но е много грозно. Кой ще го облече това чудо? Грозно. Типито си заслужава, коледно типи са направили, с чорапче отзад. Хубаво е. Типито е хубаво, ама сета... Пълен траш. Узито е като еленче и това са го докарали добре. Дано някой да има късмет да изкара поне узито, типито или параницата. Другите са пълен траш. Или па е този долния сет. Е този сет. Е този сет. Някой да го изкара от гарантирани награди. Раницата е прекрасна, нали? За коледна раница е супер. Много яка раница за коледна. Събирайте се премиум кути. Надявам се. Е тия неща. Узи, раница, дипито и е този сет, който ви казах, е този да ви излезе, защото сетата я са най-хубавите. Мотора, тоя мотор, той иначе не го карам. И мисля, че имам скин на Хелоуин. На тоя мотор. Няма да се радвам, ако ми излезе. Кажете се, какъв е този сет? Това какво е сега? Пълна простотия е това в момента. Отчаях се от тази премиум кутия. Три неща има хубави. Четири, айди. 4, защото този сет го връщат, не знам си за кой път. Пълен траж за коледна премиум кутия. Ако изляза с този сет, някъде ще ме виждат от километри. Ей, този сега е хубав. Този е много хубав. Този беше преди... 2019-та зимата срещу 2020-та. То коледния сет. А Снежанка. Айде, SKS апгрейд. Имаме един брутален SKS, който ще дойде. Но е Lucky Crate, май. Я? Lucky Crate. Оу, страхотно, 4 нива май ще бъде. Ако е 4 нива, ще го изкарам. Надявам се. Щом пише Lucky Crate, най-вероятно е на 5 нива. И е много хубав, между другото. Ако е на 4 нива, ще играе за него. Но кога ще дойде? Не мога да ви кажа. Егон! Още не са показали макс нивото. Айде, де.
Леле! Вау, вау, вау! Много як. Майко, майко. Майко, майко, майко. Ако е наистина на 5 нива, направо го изкарвам и го максимум. Леле, леле. Дано, дано да е на 5 нива. Дано да не е лъки спин. Много е хубав. Каквото грозния сет сега. Както сет. Ле, както страницата е хубава, сета е много смешен. Сета е много смешен. Сега и той сет е... Това сет с СКС е страхотен, вижте. Ау, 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 ау. Ай, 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 ай. Много е як. Много е як. СКС е брутален. На макс ниво е брутален. Дано да е на лъки крейт, наистина. Не е на лъки спин, мисля, че... О, да, пет нива, пет нива. Ле-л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 е. Той СКС трябва да се играе за него. Много е хубав. И на първо ниво е брутален. Колко материала трябваха тук? Един. Долу ще трябва два. Три. Пет материала. А, един и тука. А на адвансът? Два материала за адвансът форма. Страхотно. И два за Elimination Broadcast. Четири материала. И три долу. Седем материала. Не са малко седем материала, да ви кажа. Страхотен и на трето ниво е страхотен. Ама на пето вече е брутален. На пето ниво... Ай, ай, ай. Много е хубав. 4-7 материала. Брутален е. Няма какво да си говорим. Брутален е скъс. Спирам клипчето по този начин. С СКС-а радвам се, че гледахте, приятели. Бутнете едно лайк, че и кажете дали СКС-а ви харесва и хиксуита. При 100 лайка на този клип пускаме клип за новия Royal Pass или някакви неща, които ще дойдат на Коледа и Нова година. Всяка вечер ви очаквам на стрим, страницата на Фараона във Facebook. Линк в биото мога да намерите. И от тук нататък се приготвяме, както знаете, за турнира срещу Гърция. Ако искате да се запишете и вие, или соло, или дуо, или с вашия отбор, за да участвате, в Discord има всяка вид информация. До скоро!